Нов епизод от противоборството в БСП. Недоволните пловдивски социалисти пристигнаха пред партийната централа в София, но не можаха да се срещнат с лидера Корнелия Нинова. За напрежението в партията ще говорим след малко. Вижте водещите теми в Посвета и у нас. Президентът и представители на ЦИК в поредния кръг консултации за изборите. Ще може ли да има мобилни секционни избирателни комисии и гласуване по пощата? В Бургас закриват COVID-отделения. Сме ангажирали екипи, лекари и медицински сестри, които стоят дежурни в COVID-отделение, а самото отделение на една трета или на една четвърт пълно и почти бездействат. По-малко от 200 дни остават до Олимпиадата в Токио, която беше отложена миналата година. Ще се проведе ли обаче това лято? Смятам, че е възможно да проведем игрите. Мисля, че трябва да се отложат игрите или да се отменят. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в петък, 8 януари, аз съм Даниил Михайлов. Пореден кръг от консултациите на президента Румен Радев за предстоящите избори. Срещата днес беше с представители на Централната избирателна комисия. Основната цел на консултациите е хората да се убедят, че всички власти търсят най-добрите решения, така ще се повиши доверието в изборния процес, обясни президентът Румен Радев. Според председателя на ЦИК Александър Андреев, без законови промени не може да има гласуване с мобилни кутии и мобилни секционни избирателни комисии, както и гласуване по пощата за родниците ни в чужбина. Ирина Цонева сега с подробностите. Добър вечер. Основната цел на тези консултации е хората да се убедят, че всички държавни власти търсят най-добрите варианти и решения и да повишат доверието си в изборния процес. Само това доверие ще заведе избирателите до урните, бе категоричен президентът Румен Радев в началото на днешните консултации. Вижте още. Държавният глава подчерта, че когато казва доверие, огромна роля имат медиите, които всеки ден присъстват на консултациите и помоли за коректност в тяхното отразяване. Вчера така с учудване гледам някои репортажи, че президентът предлагал и лансирал идеята гласуване в два дни. Тя се поема вече и от водещи на блокове и така нататък. Нека бъдем коректни. Заявих много ясно, че към мене постъпват идеи и предложения за гласуване в два дни. И аз естествено да ги споделя с кой, с кметовете, върху чието плещи ще легна тази отговорност. И това не е моя идея. Пред членовете на ЦИК държавният глава очерта ключовите за институцията му приоритети. А именно да се запази здравето на хората, да се гарантира конституционното право на глас на всеки българин в страната и чужбина и там, където секциите са над 300 души, да бъде осигурена възможност за машинно гласуване. Попита, нужни ли са законови промени, за да има мобилни избирателни кутии за хората в карантина и гласуване по пощата от чужбина и каква е готовността на ЦИК за осигуряване на тези възможности. Сигурен съм, че изследвате чужди опит в Румъния. Стана гласуване по пощата и гласувалите по пощата от чужбина румънци са много повече, отколкото са гласували в откритите секции в чужбина. При запазване тайната на вота с двоен плик. Припомни, че общественият съвет към ЦИК е на мнение, че законови промени не са нужни за тези две опции, а трябват само допълнителни правила. Най-важното, което предстои пред всички нас и пред Централната избирателна комисия, това е общественото доверие в изборния процес. Моят апел е да има послания, които да са възоснова на действащото законодателство. В противен случай, според Андреев, ще се стигне до разнопосочни послания, които объркват всички. Председателят на ЦИК бе категоричен, че за да гласуват хората под карантина с мобилни кутии и по пощата от чужбина, ще трябват законодателни промени. Считаме, че не може това да стане чрез такъв подход на разширено тълкуване
на изборният кодекс чрез някакви правила, които да могат да разширят тези правомощи. Според Андреев, подобно тълкуване би поставило под съмнение принципите на прозрачност на изборния процес. Президентът прие тези мотиви на ЦИК и поиска информация колко време ще е нужно за промените. Радев призова и за сериозен резерв от членове на ЦИК, особено в секциите за хора под карантина. Попита и кога ще пристигнат необходимите 9600 машини за гласуване. Фирмата, която спечели поръчката, изрично е заявила, че ще бъдат доставени в срок, отговориха от ЦИК. Техните уверения бяха, че дори на 28 март да са изборите, 50 дни преди изборите ще бъдат доставени последните машини, така че да има време и да се аудитират и да се извършат всички действия. Президентът повдигна и въпроса за онлайн видеонаблюдение на броенето на бюлетините чрез личните мобилни телефони на наблюдатели, застъпници и дори членове на ЦИК с цел по-голяма прозрачност. Андреев отговори, че още в ЦИК не е мислено по темата, но най-вероятно това също ще изисква законови промени и обществено съгласие. И отново повтори, че ЦИК стриктно ще спазва законът такъв какъвто е. В заключение, държавният глава каза, че очаква от Централната избирателна комисия активна информационна кампания как да гласуват хората в условия на пандемия, а също и активна кампания за машинното гласуване. Поиска и нови идеи и предложения в съответствие с европейския опит. Утре консултациите тук продължават с непарламентарно представените политически сили. Ирина Цонева за продължаващите консултации за предстоящите избори. Според премиера, дори и най-непримиримите врагове и опоненти трябва да работят заедно, за да излезем от кризата. В Симитли Борисов се срещна с кметове от различни политически сили. Той подчерта, че са създадени всички условия за успешна вакцинационна кампания. Здравният министър каза, че има достатъчно ваксини за всички българи, а от другата седмица започва имунизация и на желаящите учители. В Симитли премиерът похвали кметовете на населени места от общината, издигнати от различни политически сили, за успешната им съвместна работа, въпреки политическите им различия. Той посочи, че местната и централна власт имат добър синхрон, без деление по партиен признак. Представя пандемия, спасението на държавата в следващите една-две години е и най-непримиримите врагове и опоненти трябва да работят заедно да се измъкнем от кризата. Шанса да се запазиме е единствено. На среща с учители той заяви, че след двойното увеличение на техните заплати, сега целта е повишаване на възнагражденията във вузовете и здравеопазването. Сега и на висшите училища, по-същия начин сме отписали, мисля, че 80 милиона е да върши учебно заведение. И сега така работиме за следващите 4 години здравната система. Той обърна внимание на социалните мерки, като визира допълнителните 50 лева за пенсионерите, които от вчера вече се изплащат. В пандемията мисля, че ги оценяват добре. Идват като помощ, ако са двама възрастни, са 100 лева в семейство и се усещат. И са много пари. 106 милиона на месец. Нали, те разпръснати изглеждат по 50 лева. В Банско премиерът акцентира и върху по-меките мерки, които България прилага за ограничаване на пандемията и подкрепата за бизнеса. Това го правим, защото много внимателно управляваме пандемията, за да може бизнеса да работи. И дори Банско не сме спрели ски туризма и сноубордистите, всички, които в момента карат. Здравният министър увери, че ваксините ще стигнат за всички българи, след като с премиера разгледаха новата животоспасяваща апаратура болницата в Гоце Делчев, закупена с 600 000 лева държавно финансиране. В България вече са 11 200 вакцинираните. Трябва да кажа нещо много важно, тъй като се говори, че ваксините няма да стигнат за българските граждани. Очакваме, като дойде ваксината на AstraZeneca, 4 милиона и половина ваксини, които ще стигнат за 2 милиона и половина български граждани. Първата доставка е 500 000 дози. Борисов изчисли колко е похарчила държавата за справяне с пандемията. 305 и 10 милиона само за ваксини. Отделно за докторите на първа линия, сестрите, личните лекари, дезинфектанти, лекарства допълнително, те, които докторите искат и изписват. Сигурно милиард минахме вече тази пандемия от нищо. И похвали приходните агенции. Това е защото приходните агенции успяха да съберат
пари, за да можем всички да огромни плащания да бъдат. Борисов се ангажира да се отпуснат 1,5 милиона за болницата в Гоце Делчев и средства за инфраструктурни проекти в Банско. Той припомни, че за последните 2 години от различни програми за около 20 милиона са влезли в Благоевградска област. Към щатите сега, след случилото се в Капитолия, Доналд Тръмп няма да присъства на встъпването в длъжност на своя наследник Джо Байден. Това написа в Твитър самият Тръмп, само няколко часа след като призна победата на демократа, но без да споменава името му. Очаква се, че на церемонията, планирана за 20 януари, ще присъства вице-президентът Майк Пенс. Разбира се, ако до тогава не се е наложило вече да поеме властта. Доколко реалистичен е този сценарий? Блиц коментар на професор Асен Асенов, преподавател в Американския университет във Вашингтон. Здравейте! Добър вечер от Вашингтон! Възможно ли е този сценарий наистина да стане факт? Разбира се. Нека да кажем, че към този момент расте натиска върху Доналд Тръмп да си подаде отставка, както расте и натиска да се задейства 25-та поправка в Американската конституция или процедурата на импичмент. Но към този момент няма достатъчно критична маса от хора, в това число и нагласа на вице-президента, да се задейства, например, 25-та поправка. В този смисъл, най-вероятно, Доналд Тръмп ще остане на власт до последния си ден. Тръмп осъжда насилието, но възможно ли е той да бъде съден за подбуждане на бунтовете на 6 януари? Да, но нека да кажем малко преди това, че неприсъствието на Доналд Тръмп на предаването на властта няма да бъде първият случай в американската история. Вторият президент, Джон Адамс, също си е тръгнал преди третия президент, Джеферсън, да е положил клетва. Подобни случаи има и други, разбира се, предаването на властта от Никсън на Джералд Форд, от убития президент Кенеди на президента по това време Джонсън. Какво ще се случи? Дали Доналд Тръмп ще бъде съден? Да, американското общество изживява своя катарзис в момента. Задават се въпроси. Какво се случи? Кой е виновен? Има ли престъпления? Вече има много хора, които са арестувани. Търсят се имената, лицата, които направиха тези вандалски, това вандалско оскърняване на Капитолия. И разбира се, хората казват, ние трябва да потърсим отговорност за това, че Доналд Тръмп има лична вина за случилото се. Те първо американско общество ще намери себе си, силите, за да каже за себе си, това никога повече не трябва да се повтори. Трябва да се потърси отговорност. Благодарим ви за този блиц коментар от Вашингтон, професор Асен Асенов. И още за ситуацията в щатите, по нареждане на лидера на демократите в долната камера Нанси Пелоси, знамето на Капитолия е наполовина спуснато в памет на петата жертва на щурма. Полицай, част от охраната на зданието. А за възможните политически сценарии в дните до клетвата на Байден и навременна ли беше реакцията на органите на реда при атаката, разказва Теодора Гатева. Ден след като привържениците му штурмуваха Капитолия, вдъхновени от самия него, президента Доналд Тръмп смени тона и изрази възмущение от случилото се. И избра това да се случи в официално изявление, не в социална мрежа. Като всички американци, аз съм възмутен от насилието, беззаконието и хаоса. Незабавно наредих на Националната гвардия и на федералните сили да обезопасят сградата и да отстранят натрапниците. Америка е и трябва винаги да бъде държава на закона и реда. За първи път официално призна победата на Джо Байден и каза, че ще се фокусира върху качественото и мирно предаване на властта. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточа върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение. Увеличава се обаче натискът за свалянето на Тръмп от власт преди 20 януари. Демократите вече обявиха готовност да гласуват импичмент още в средата на следващата седмица. Дори процедурата да получи зелена светлина в долната камера в Сената, контролирана от републиканците, това по-скоро е невъзможно. Активно се говори за 25-та поправка. Тя позволява прехвърляне на властта от президента към вице-президента временно или постоянно и може да бъде инициирана в случаите, когато президентът не е в състояние да изпълнява задълженията си. Освен участието на вице-президента Майк Пенс, изисква включването на още поне 8 членове на правителството и подкрепа на 2/3 от Сената. Масово министри и висши служители се оттеглят от постовете си в администрацията. В ход е мащабно разследване, издирват се участниците в атаката, които трябва да бъдат подведени под отговорност. Някои от тях вече са уволнени заради участието си в размириците.
Петата жертва на щурма е полицай, охраняващ Капитолия. Все повече стават въпроси да свързани с реакцията на органите на реда. Появи се хипотеза, че службата за охрана на сградата на Конгреса се е забавила с молбата си за помощ. Министерството на правосъдието не изключи възможността Доналд Тръмп да бъде подведен под наказателна отговорност заради насилието в сърцето на Вашингтон. Американски медии цитират свои източници, според които Тръмп е споделил пред свои съветници, че обмисля да даде амнистия на самия себе си в последните дни на мандата си. Според американския посланик у нас Херо Мустафа, 6 януари е мрачен ден за Съединените щати и сцените във Вашингтон насилствен опит за подкопаване на демократичния процес. В официално изявление по повод събитията в Капитолия посланик Мустафа написа: «Винаги съм се гордяла с силата на американската демокрация и мирният преход във властта посредством честни избори е в сърцето на тази демокрация. Демокрацията надделя. Аз съм благодарна за голямата подкрепа от страна на българите, които споделят нашето виждане, че демокрацията е процес, който зависи от силни институции и от хора, имащи куража да ги защитават пред лицето на всяко предизвикателство», пише още в изявлението. Сред хората, които штурмуваха Капитолия, е имало и привърженици на движението QAnon. Това е организацията, която стои зад конспиративните теории по време на цялата предизборна кампания в Съединените щати. Движението всъщност се заражда през 2017 година в интернет и до днес няма ясна структура, но има милиони последователи. Според тях всички световни събития се диктуват от тайно правителство или международен политически елит. Последователите на движението вярват, че тези хора отвличат и изтезават деца, защото кръвта им е еликсир за младост. А лицето, превърнало се в символ на штурма, беше именно част от движението QAnon. Самоличността на младия мъж с рогатата шапка стана известна много бързо, но въпреки това в интернет циркулираше една друга теория, че във Вашингтон е бил и вокалистът на Jamiroquai. Още за необичайните отзиви след събитията в американската столица от Джана Дорал. Това е Джей Кей, вокалист на британската фънк-банда Jamiroquai. А това е Джейк Анджели от Аризона. Наричат го Кюшамана и е лицето на противоречивото движение на почитатели на конспиративните теории – QAnon. И макар още в първите часове след штурма на Капитолия да стана ясно, че именно Анджели е мъжът с рогата, в интернет се появи ето този колаж. И твърдението, че не кой да е, а вокалистът на Jamiroquai е нахлул в Капитолия в сряда. Тази, макар и налудничава идея, получи толкова широк отзвук, че самия Джей Кей се почувства длъжен да я опровергае. Добро утро, свят! Някои от вас може би са останали с впечатлението, че са ме забелязали на кадрите от Вашингтон онази вечер, но се налага да ви опровергая. Не съм бил заедно с тези откачалки. И ако тази теория бързо беше оборена, то друга имаше своето поредно потвърждение, че създателите на семейство Симпсън очевидно имат гадателски способности. От анимационното филмче неведнъж са предричали събития, които години по-късно стават реалност, включително това, че Доналд Тръмп някога ще бъде президент на Съединените щати. Но вероятно дори те не са очаквали колко точно ще се доближат до реалността, когато през октомври излъчат епизод, в който Хоумър Симпсън забравя да гласува. А това довежда до апокалипсис във Вашингтон. Гледка, която смущаващо много напомня събитията от тази седмица. У нас скандалът в БСП се разраства. Гневни социалисти от Пловдив, недоволни от изключването на Георги Гергов, поискаха среща с Корнелия Нинова в централата на партията. Те пристигнаха на Позитано, но успяха само да предадат протестната си декларация. Вместо отговор, Корнелия Нинова публикува във Фейсбук как ръководството работи за реформирането на партията. Вера Александрова ще ни разкаже повече за различните гледни точки в поредния сблъсък в БСП. Изглежда в БСП не може да е спокойно. Напрежението между Корнелия Нинова и вътрешната опозиция продължава и след прекия вот за лидер и конгреса на партията. Сблъсъкът този път е провокиран от изключването от БСП на бизнесмена от Пловдив Георги Гергов. Вътрешната опозиция обвинява Корнелия Нинова, че си разчиства сметките с неудобните. Нейният отговор е, че реформира партията. За днешният епизод от противоборството в БСП вижте в репортажа.
Недоволните пловдивски социалисти видяха редица нарушения в отстраняването на Георги Гергов. Обясниха, че той напусна Националния съвет на БСП в края на миналата година, затова не може да бъде изключен от широкото ръководство, а само от първичната организация, в която членува. По устав и по правилата би трябвало първичната организация да вземе такова решение. До момента такова решение няма, дори не е повдигано въпроса и затова и ние се изненадваме как Националният съвет и изпълнително бюро взима едно такова решение, което е противоуставно. Видяха нарушение и в това, че резултатът е обявен преди да изтече крайния срок – 12 януари. Обявиха също, че получават подкрепа и от други партийни структури в страната. Социалистите от Перник ни подкрепят. Те са тук една част от тях. Ето ги другарите. Здравейте, другари от Перник. Колегите във Варна знаят тяхното мнение. Колегите в Криводол и в много други места, където има проблеми, за съжаление. Кметът на Перник, който също е в обтегнати отношения с тясното ръководство на партията, заяви за БНТ, че това, което се случва в БСП, е разчистване на лични сметки. Но това, което се случва в моята партия, веща е много тежка катастрофа на изборите, защото последната една година, година и половина, единственото, което може да асоциираме с БСП, е вътрешно партийната саморазправа. Но, съжаление, Корнелия Нинова се оказа много агресивна жена, много първосигнална жена, много злобна жена, която не търпи критика, не търпи чуждо мнение. Според недоволните, част от напрежението е породено и отреденето на листите за предстоящия парламент. Смея твърде, че това е причината, да. Корнелия Нинова избягна среща с социалистите от Пловдив. От Позитано 20 отказаха да коментират пред медиите напрежението в партията. Вместо отговор, Корнелия Нинова публикува във Фейсбук как работи ръководството в момента. Посочи, че реформата в БСП продължава с разкриването на 3 нови центъра за стратегически, исторически и политически изследвания, за обучение на кадри и за публични политики. Според нея, по този начин се гарантират трите стълба на едно управление – идеи, кадри и управленски политики. Нинова напомня, че в последните 4 години през различни форми на обучение в партията са преминали 2100 участници, като някои от тях вече са кметове, общински съветници, народни представители, евродепутати. Подчертава, че след редица срещи по места БСП предлага управленски политики, изготвени на базата на визия за България. А те ще послужат за предизборната платформа на БСП. Новина от последните минути. 8-годишно дете е намерено мъртво на улица в Мездра след игра с оръжие с друго дете. По неофициална информация на Посвета и у нас, оръжието е било собственост на един от родителите. В момента на мястото на трагедията има полиция. Очаква се към тях да се присъедини екип специалисти от София. Още информация за трагедията очаквайте в късните новини в 23 и на сайта ни bntnews.bg. Видеоклип, от който се вижда как 10-годишно момче шофира мощен лек автомобил по улиците на Пещера, предизвика вълна от коментари в социалните медии. По случая се самосезираха от полицията и от отдела за закрила на детето. Вече са санкционирани близките на непълнолетното момче. Това е малкият шофьор. Фончо 2. Той ни вози. В момента бяхме с него на разходка и се прибираме. Я шаби фончо тариката. Това е тарикат, че тоби няма грешка. Шофьор номер 1. Видеото е заснето от дядото на момчето, който сам е позволил на внука си да седне зад вулана. Това показва проверка на полицията, които са се самосезирали след разпространението на клипа. Става дума за 50-годишен мъж, който е собственик на въпросният автомобил и го е предоставил за управление на малолетния си внук, който е на 10 години, който е в пълен разрез с закона. Съставен му е акт по закона за движение по пътищата, който предвижда административна санкция глоба в размер на 300 лева. По случая проверка са извършили и от отдела за закрила на детето в Пещера. Установено е, че семейството живее в Англия от 9 години. Малкият Фончо бил в България за празниците, заедно с част от семейството си. Детето се отглежда при много добри битови условия, през задоволени базови потребности, живо и енергично дете в добро здравословно и психоемоционално състояние. Съжалява за извършената постъпка. На снимки в профила на роднините се вижда още, че детето позира с газов пистолет. Проверка установила, че оръжието е законно закупено от бащата на детето. Тук нямаме нарушение. По-скоро морално укорим е факта, че някой предоставя на дете, и то толкова малко, да държи в ръцете си газово оръжие, което би могло да бъде опасно и да позира с него за снимка.
Семейството вече е напуснало страната. Днес от Министерство на труда и социалната политика са сезирали за случилото се социалното аташе на Кралство Великобритания. Очаква се властите в Англия да проведат незабавни разговори с родителите и близките на детето. Кристиян Николов остава в ареста. Той е подсъдим за катастрофата, при която загина журналистът Милен Цветков. Пети състав на Софийския градски съд отхвърли молбата на Николов да бъде пуснат под домашен арест. На 21 януари е насрочено първото разпоредително заседание по делото. В съда днес дойде майката на Кристиян Николов, Десислава Пешева, придружавана от адвоката си Константин Симеонов. Госпожо Николова, кажете все пак нещо. Става въпрос за нечовешки живот. Знаехте ли, че се другира? В съдебната зала стана ясно, че преди внасянето на обвинителния акт срещу Кристиян Николов, разследването срещу майка му, която беше обвиняема за това, че е предоставила автомобила на другирания си син, е прекратено. Така Кристиян остава единственият подсъдим за катастрофата. Съдът прие, че от представените доказателства в голяма степен може да се предположи, че Николов е причинил инцидента. По време на делото обаче трябва да се доказва твърдение от прокуратурата умисъл в действията на подсъдимия. Съдебният състав отхвърли тезата на Кристиян и адвоката му, че разследването е забавено и младият мъж прекалено дълго е задържан под стража. Съдът подчерта, че ако е на свобода, Николов би могъл да извърши ново престъпление и по тази причина го остави в ареста. Адвокат Любомир Таков отказа коментар. Барабанистът на оркестър Канарите Стоян Стоев е хванат зад волана след употреба на наркотици и отива в затвора. Книжката му ще бъде отнета за 2 години. Стоев е спрян за рутинна проверка от пловдивски полицаи на 29 декември. Музикантът е изразил съжаление за действията си и е сключил споразумение с прокуратурата. Съдът е одобрил присъда от 6 месеца затвор при общ режим и глоба от 490 лева. Пътната полиция започва акция в цялата страна за спазване на скоростта и дали шофьорите дават предимство на пешеходците на указаните за това места. Акцията ще продължи до 13 януари. В различните области на страната ще се следи за различни нарушения според анализите за изминалата година. За София, Пловдив и Сливен операцията е насочена към контрол над водачите, които не пропускат пешеходците на пешеходните пътеки и отнемат тяхното предимство. Ще се следи и за това дали самите пешеходци пресичат на определените за това места. Да внимават на местата, където се очаква да пресичат пешеходци, да бъдат с особено внимание, да пропускат пешеходците и да бъдат внимателни. На едно от най-оживените места в Пловдив се случва така. Възможно е с минути да се чака, дори да си стъпнал на пътеката, просто те бързат сигурност да хванат вълната или следващото кръстовище. Във Велико Търново акцията ще бъде насочена към скоростта, с която се движат тежкотоварните автомобили заради тежките инциденти с големи камиони по това време на годината. По повод осложняващата се обстановка и предвидени от синоптиците сняг от пътна полиция призовяват шофьорите да се подготвят. Да бъдат по-внимателни, да шофират автомобилите в зимни условия, да спазват необходимата дистанция, както и да сядат, да управляват автомобили подготвени за тези зимни условия. Според пътна полиция за 2020 година броят на тежките инциденти са загинали на пътя с около 15-17% по-малко в сравнение с 2019 година. И една новост при проверките на пътя. С камери на ревера полицаите ще снимат всеки свой контакт с нарушител или просто проверяван гражданин. Целта на устройствата от една страна да пазят полицаите от агресия, а от друга гражданите от искане на подкуп. Как работят тези камери? Сега ще ни каже Йоана Миланова. Добър вечер! Камерите всъщност са две. Едната е на ревера на полицая, а другата в патрулния автомобил. Записва се цялата работна смяна, а самият запис се пази повече от месец. Освен че ще пази и гражданите, и полицаите, очаква се камерите да имат дисциплиниращ ефект и да повишат безопасността на пътя. Подробностите вижте в репортажа, който подготвихме с оператора Николай Балкански. Камерата е поставена и започва да снима. Започваме работа. И така за цялата 12-часова смяна. Камерата в патрулния автомобил записва всичко случващо се пред него. На ревера на полицая има още една, така наречената боди камера. И двете камери записват и звук, и картина. Като
Персоналната камера записва само в момента на проверката. На автомобилите и на камерите на реверите на полицаите има предупреждение, че се извършва постоянно видеонаблюдение и аудиозапис. Камерите са снабдени с GPS, който дава информация къде точно се намира патрула. Така имат паник бутон, който му служителите да го използват и да повикат подкрепление. Също така камерите могат да бъдат наблюдавани онлайн от дежурните центрове в реално време и ако се наложи да се изпращат подкрепления на патрулите, дори и те да не са го поискали, може да бъде изпратено такова. Картината от камерите се събира в края на работния ден. Още в края на миналото лято са купени над 800 камери за охранителна полиция. Средствата са от гаранционния фонд. Предстои близо 300 камери да бъдат разпределени по областните дирекции в страната. Защо се налагат такива нововъведения заради случаи като следващия от Русенско? Корупционна схема разкрита в местната полиция. Арестувани са трима пътни полицаи от Сливо поле, които системно спирали и изнудвали за пари шофьори на главния път Русе Силистра. Държавното обвинение до момента е събрало доказателства за 26 подкупа от между 20 до 50 лева взети от полицаите. Тримата служители на реда са наблюдавани от 6 месеца. Те излизали на смяна със служебни коли, без камери и рекетирали нарушителите, предимно през нощта и по празниците, когато няма кого да сигнализират. Обикновено на смяна разделяли между 100 и 150 лева, като се хваляли «направихме по две хубави надници». Най-голямата сума, която са получили 800 лева. Ако вината им бъде доказана, ги заплашва затвор до 10 години. Не е изключено в схемата да има замесени и други полицейски служители. И развитие от Ловеч, 46-годишен мъж от града, задържан за 72 часа за стрелбата в новогодишната нощ, когато пострада 42-годишната Теодора Тодорова. Според окръжния прокурор на Ловеч Валентин Вълков, мъжът е бил в нетрезво състояние и в стрелбата не е имало умисъл. Той е произвел два изстрела, като единият от куршумите е попаднал в стената на блока, а вторият в тялото на жената. Мъжът, който е стрелял от съседен блок, е осъждан за престъпление в сферата на транспорта, но в последствие е реабилитиран. Стрелбата е извършена с незаконно притежавано оръжие. Въздушна пушка, преправена в малокалибрена. Задържаният е направил пълни самопризнания. Извършителят е установен, същият е задържан, привлечен е като обвиняем за извършени от него две престъпления по смисъла на материалния закон, които на този етап са работни обвинения. Едното от които е за причинена телесна повреда и второто е за хулиганство, извършено с дързост и цинизъм. Съпругът на пострадалата жена, Мирослав Тодоров, днес е научил кой е стрелецът. Познавам го и тук в магазина сме се срещали. От едно време го познавам. Винаги ме е поздравявал, нали? Може би не е искал, нали, да стреля такова, обаче като се е напил и или нещо го е подразнило, колона ли, не знам. От прокуратурата поискаха постоянна мярка за неотклонение, задържане под стража. Разследващите там, те да преценят каква да е присъдата. Не искам да го съдя. Състоянието на 42-годишната Теодора, която е в Плевенска болница, се подобрява и вече няма опасност за живота й. А стрелба в столичния квартал Витушев дигна полицията на крак тази нощ. Няма пострадали, но има задържани. Инцидентът е станал в нощно заведение, което не би трябвало да работи. На мястото Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Какво точно се е случило и защо се е стигнало до употреба на оръжие? Добър вечер. Според неофициалната информация, с която разполагаме в заведението зад мен, с нощи са дошли две компании, които са празнували Иванов ден. Около час след полунощ между тях възникнал спор за жена, който постепенно преминал в по-голяма разправия. В един момент мъж от едната компания извадил бухалка, а мъж от другата компания извадил пистолет и започнал да стреля за щастие в въздуха. Тогава съседи са подали сигнал в полицията, а двамата мъже, които спорили за жена, избягали. Задържани са в съседна къща, където е намерено и оръжието. Установява се защо за втори път в това заведение се установява, че има хора, въпреки забраната за работа на заведенията заради COVID-пандемията. Двамата са задържани. След доклад в прокуратурата предстои да се прецени какви обвинения да им бъдат повдигнати. Иво Никодимов за стрелбата в столичния квартал Витоша. Благодарим.
За коронавируса сега и развитието на епидемията у нас, в Бургас закриват някои COVID-отделения заради недостиг на легла за пациенти без коронавирус. Според областния противоепидемичен щаб, 50% от леглата за пациенти с заразата стоят празни. Каква е причината и повече за организацията в Морския град ще разберем от Давид Цукнаров. Причината за закриването на част от COVID-отделенията в Бургас е спадът на заразени, който се регистрира през последните дни и особено на пациентите, които стигат до болницата. Увеличават се обаче пациентите с други заболявания, които имат нужда от болнична помощ. Сега 52% от капацитетът на COVID-отделенията е запълнен, а в някои болници процентът на свободните легла е по-висок. Какво ще бъде предприето и съответно ще може ли да се реагира при трета вълна на вируса, вижте в репортажа. COVID-отделението в комплексният онкологичен център в Бургас е запълнено на 25%. В същото време има чакащи пациенти за химиотерапия. В момента в COVID-сектора, който е с 42 легла, имаме 10 пациента. Така че в него има доста свободни легла. В другите отделения имаме около 90-100% запълняем. Подобна е ситуацията и в другите лечебни заведения в Бургас. С приоритет са специализираните болници, където трябва да се обърне внимание и на другите специфични заболявания. Белодробната болница в Бургас също ще закрие част от COVID-сектора си заради наплива от пациенти с пневмония, които обаче не са диагностицирани с коронавирус. Очаква се в следващите дни да излезе и заповед от здравната инспекция в Морския град, след която реорганизацията в отделенията да стане факт. По-големият капацитет на болниците беше ангажиран с COVID-леглата и в момента се случва така, че сме ангажирали екипи, лекари и медицински сестри, които стоят дежурни в COVID-отделение, а самото отделение на една трета или на една четвърт пълно. И почти бездействат. Остава и опцията, ако градът влезе в трета вълна на вируса, в рамките на няколко часа отново да се трансформират отделенията в такива за COVID-болни. Рекордни стойности отбелязва биткоинът. Криптовалутата за първи път надхвърли 40 000 долара. От средата на декември до момента тя поскъпнала двойно. Напоследък се наблюдава засилено търсене на биткоин от интернационални и корпоративни инвеститори. Те са привлечени от перспективите за бърза печалба на фона на ниската доходност от ценни книжа и отрицателните лихви на централните банки. Ситуацията в България беше обсъдена от мониторинговата група за демокрация, върховенство на закона и основни права в Европейския парламент. Първото подобно изслушване беше в края на август миналата година. След него евродепутатите изпратиха допълнителни въпроси към българските власти. В днешното изслушване участваха заместник-министърът на правосъдието Евгений Стоянов, заместниците на главния прокурор Красимира Филипова и Даниела Машева и председателят на Комисията за защита от дискриминацията Анна Джумалиева. Евродепутатът от БСП Елена Йончева, която е единственият български представител в групата, коментира след заседанието, че е дълбоко разочароващо, че и този път българският премиер не е присъствал на него, въпреки че е бил поканен. Тя припомни, че евродепутатите от групата вече са изслушвали премиерите на Малта и Словакия. Следващата история е с аромат на портокали и ни отвежда на гръцкия остров Хиос, където с помощта на европейски средства едно семейство започва малко производство и създава музея на цитрусите. А там екипът ни откри и една интересна 100-годишна находка с лика на Апостола на свободата. Аделина Радева и операторът Станислав Ангелов разказват. Вероятно, само любителите пътешественици по света знаят, че сухият и горещ остров Хиос има скрито зелено сърце, наречено камбос, където портокалите дават най-сочния плод, а лимоновите цветове се затварят в бурканчета сладко. Пишните зелени градини на острова се поливат с водата от такива кладенци, дълбоки колкото 9-етажна сграда, дълбани на ръка, с години. Цитрусовото сладко на остров Хиос е специално заради изключителния вкус на мандарините и невероятния аромат на лимоновите цветове, които се влагат в него. Но най-важно е отношението на хората към тази скалиста земя, която ги храни. Някога цитрусите от скритите зад дебелите каменни стени на камбос градини са пътували с кораби като специални поръчки. А портокалите са поднасени като скъп подарък за децата в заможни семейства из цяла Европа и в Русия.
В миналото портокалите на остров Хио са били изключително скъпа и ценена експортна стока. Опаковали са се един по един в пергаментова хартия, за да пристигнат до мястото, където поръчката е направена. Ето този етикет разбираме, че е имало такава и за България. Етикетът е с лика на Васил Левски. Днес, благодарение на европейски програми, сред портокалови и мандаринови гори, натежали от плод, в Камбо се отвори врати и уникалният музей на цитрусите в една изумителна със своята архитектура сграда от 16 век. Как със средства от Европа могат да се съхраняват спомени, да се отварят нови работни места и да се привличат туристи, ще ви разкажем тази събота в Европейци, веднага след новините. Галериите отново отвориха врати, но при строго спазване на противоепидемичните мерки. Изложбата, посветена на 130-та годишнина на Никола Танев, вече посреща зрителите в Националната галерия. На път с картини, писма, скици и картички на Никола Танев. Пътешествията в различни посоки и аспекти определят историята на художника. Сега от Националната галерия добавят още штрихи. Всъщност той е пътешественик, обаче той винаги се завръща. Винаги се завръща в България. Има тук собствен дом, има любимото си Карлово, къщите, където прекарва обикновено летата си и където трупа произведенията, които след това представя на европейската публика и с които всъщност става известен. Никола Танев е първият български пасажер на пътнически самолет. Няма транспортно средство, което да не е използвал за пътуванията, които го зареждат и вдъхновяват. Това, което искам да акцентирам и което за мен всъщност беше откритието, са изключителната кореспонденция, която е водил той. Изключителните писма, които е писал, почти всеки ден той пише писма, когато е на път, дали са негови приятели, дали са пургата му, които са просто прекрасно илюстрирани и които част от много малка част, разбира се, могат да бъдат видени тук. Тук са и знакови предмети от ателието на Никола Танев. Статива, столчето и паравана, изрисувани от самия него. Художникът, който припознава света като добро и благосклонно място, пълно с хора, които са готови да помогнат. Ще може ли Олимпийските игри в Токио да се състоят това лято? Въпрос, на който за момента няма еднозначен отговор. Според премиера на Япония това е възможно, местните обаче са на противоположното мнение. По-малко от 200 дни остават до началото на летните Олимпийски игри, които заради пандемията от COVID-19 бяха отложени през 2020 и преместени за тази година. Откриването на форума е планирано за 23 юли. Мнозина вярват, че провеждането им би било трудно, дори невъзможно. Премиерът на Япония обаче е оптимистично настроен. Смятам, че е възможно да проведем игрите. Вакцинацията срещу COVID вече се прави по света. В Япония планираме да започнем най-късно до края на февруари. За сега обаче нагласата на хората в Токио не е положителна относно провеждането на Олимпийските игри. Ще е трудно, направо невъзможно. Има само 2 месеца и половина до началото на щафетата с Олимпийския огън. Не смятам, че можем да овладеем вируса до тогава. Началото на щафетата е планирано за 25 март. Междувременно нивото на заболелите в страната на изгряващото слънце рязко се повиши в последните седмици, въпреки че за сега е доста под това в Европа и в Америка. Мисля, че трябва да се отложат игрите или да се отменят. Вероятността случаите да нараснат или вируса да мутира е голяма, ако се съберат на едно място толкова хора. Според мен това е плашещо. В момента за района на Токио е обявено извънредно положение. Решението дали ще има Олимпийски игри предстои да бъде взето от Международния олимпийски комитет през пролетта. Светия Брашева в студиото с още спорт. След малко ще разберем и времето с Павлета Терзийска. Здравейте! Здравейте и на двете! Футбол вече със сигурност има промяна. Старши треньор на Лудогорец. Така е, да. Днес официално бяха обявени не само на Лудогорец и на Ботев новите старши треньори. Каквито бяха очакванията, това се и получи в крайна сметка. И двамата специалисти заявиха доста сериозни амбиции за началото на работата си в тези клубове. В Левски и в Славия пък стартираха подготовката си за пролетния полусезон. Разбира се, освен футбол, има и други спортни новини в Мексика. Чакаме ги след малко. Павлета, всички се питаме какво ще е времето в почивните дни. Добър вечер и от мен. Със сигурност идва зима. Във Видин вече натрупа и 3 см снежна покривка, но в същото време, днес в Югоизточна България все още беше почти лято. 19 градуса достигна температурата в Ахтопол, 18 в Хасково. През следващото денонощие там обявено предупреждение за проливни валежи от дъжд, а в северозападните райони за снеговалежи, силен вятър и условия за преспи и навявания. Подробностите след минути в прогнозата. Сняг и уикенд. Познавам хора, които много харесват тази комбинация. Разбира се.
Стига да не са на работа. Времето и спортът след малко. Веднага след това, в 21 БНТ ще излъчи филма «Момчето си отива» в памет на големия талант Филип Трифонов. Още новини ще намерите на сайта ни и мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане!